오빠. Ай, това път. Звукът върху ми заглушиш. Ай. Добро утро. Всички от Портланд, щата Мейн. Днеска е 26 август 2018 година. Ден 432, мисля, че трябва да е днеска. Или 433. Сега вече мога ми заглуши звукът върху лайфа, но да го духа. Както иде. Продължавам. Ден 433. Часа при мен е 8 сутринта. Тъкмо се оправих, измих си зъбите, измих си лицето, сега ще вкарам колата да почистя малко. Петък и събота за Портланд бяха добри дни, смисъл такъв казвам за Портланд, защото ако бях в Чикаго, можех да направя двойно повече пари. Но Портланд е колкото Русе, може би не по-голям. И петък и събота, понеже излизат много хора, успях да направя около $400.
днеска продължавам и сега като почистя колата, продължавам да работя. След това не съм решил на къде ще се насочи, или Бостън, или ще се върна в Булт Бей Харбър да си взема един душ, да се изкъпя, след което ще продължа или към Бостън, или към Чикаго другата седмица. На 2 часа път ми е Бостън. Ще видя. Нека да поработя, да мине този ден и ще реша какво да правя. Сега обаче трябва да вкарам колата, да я прехосмокирам, да почистя. И продължавам да работя. Вчера един полицей нещо почва да ми се прави неинтересен, защо съм сложил, човек, ти знаеш ли към какво е лифт? Викам, аз работя, аз викам да не съм тук дошил на почивка, викам, имам клиенти да вземам. Една линейка застанала пред мене, аз съм в даунтаун, къде да спра? Кажи ми къде да спра, трябва да има знак. Добре, ай, нали не исках да споря с този полицай. Да спориш с полицай тук в Америка не е добре. Ега, Мари, хубаво, ти си прави, аз съм кривия. Хубаво, какво ще я ще ма губиш ли? Писни ми. Между другото в Булт Бей Харбър ма губиха $20, затова че съм спрял на жълта зона. Било забранено, ама няма знак, че няма, че има, че е забранено. Аз къде да знам, че тук в специалното играчи жълтите зони са забранени. В Чикаго няма такава жълта зона. И $20 платих за общината в Чикаго. Еми да си почерпят, да се почерпят полицаите, какво да правиш. $20 си купят там едно кафе и някой друг сандвич и понички. И без ти България учи за полицай, какво да ги правя, уважавам ги. Пък и не забравяйте, нали, в крайна сметка, тук първо полицията ми помогна и след това всички останали, не че разбраха за случая в Пенсакола. Така че, ако трябва да съм сериозен, имам голямо уважение и респект към полицията в Америка. Не защото са строги законите или нещо, а защото наистина се вършат работата. Имам уважение към полицията в България, макар че са корумпирани, но какво да правиш? Те всички са корумпирани там. Даже някой път се чудя дали баща ми да е корумпиран и той или майка ми да се опитва да ме подкупя да се върна в България нещо, ама... остана ви. Малко е тъмно, съжалявам, е облачничка малко при мен сега. Аз съм за Бостън, чакайки не чета коментарите. Нещо си щастлив да не си влюбен. Ама откъде не намираш там тая музика? Пръстите горе, аз съм за Бостън. Евала, наприскали си със студена вода. Пишните коментари. Айде, Ванда, остана ли? Ще е бил тук някоя хубава музичка да... Рето! Тая песен като излизи, аз бях бебешок. Не, бях на... Сега ще ви кажа, бях на 7-8 години някъде. Като излизи тая песен. На касетка съм я слушал, на касетка. Смятайте какво нещо е. И кой си представя тогава, като я слушам на касетка, че сега ще я слушам в щатите, в колата, докато правя доларите. Зелено, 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 зелено
как е положение. А, не, той е обърнат. Значи тук хората, като спреш някъде в аварийната лента и веднага се спира, и полиция също идва да ме пита, добре ли съм, всичко наред ли е. И включително тук сега някой беше обърнал, ама видя явно, че купонясъм в колата и си каза, окей, то си добре. Е, в България никой няма да спре да пита да погледни жив ли си, умрял ли си. Бащата на президента Боска инвалид, няма проблеми. Аз съм бащата на президента. Ти си инвалид, ще да боскам. Ти кой си, буклук? Аз съм бащата на президента. Българистан, дива дивотия. Молите ли си за зелено, зелено, на всичко е добре. Тук гон, че няма време. Време ти е пари. Чао за сега, пак ще се вчина.